и родители, скъпи ученици, колеги! Днес е най-вълнуващият ден за българското училище. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почитта на българина към знание и образование. Мили първокласници, днес вие за първи път прекрачвате прага на нашето училище. От днес то за вас ще бъде новият дом. Вашите учителки ще ви поведат по безкрайния път, наречен наука. Те ще бъдат винаги до вас. Питайте ги, когато се колебаете. Доверявайте им се, когато имате нужда от приятели. Вслушвайте се в съветите им. Скъпи ученици от 2, 3 и 4 клас, за вас пътуването продължава. Вашите класни стаи очакват веселите ви гласове, звънките ви песни, неуморният ви шум. Чиновете ви чакат, за да продължите започнатия труд. Пораснали, надявам се станали по-отговорни. Уважаеми родители, моят екип разбира образованието като възпитание. За нас то не е някакво самоцелно даване на знания. Заедно с вас ние искаме да възпитаваме добри и модерни български европейци. На първо място поставяме семейните ценности. Целта ни е както у дома, така и в училище децата да бъдат уважавани, спокойни, щастливи и добри. Много важно е да си дадем сметка, че духовността е големият